И здравейте хора! Днес ще играем играта God Simulator. И играта може да се изтеглите от Steam. Но, както аз лично се изтеглих от Замунда. Така, вие сте коза. О, да. Вие сте коза, която правите най-различни неща. Можете всичко да правите в тази игра. И сега съсетах хващане с език. Аре бе, паника бе. Мири бе. И ето хванахме тази коза. И в този епизод аз ще ви покажа, всъщност не епизод, ми представяне. Ще ви покажа какво най-много може да прави в тази игра. Поне доколкото аз знам де. Така, ето с, например с Q-то, като те падате и направо отпуснете дроп. Така. Първото нещо е ето тук. Когато гледам в интернет, тук трябва да има нещо. Влезе. Да, ето. Ето тук влизате. Так. Заклещих се да... излезнах горе. И започвам да вървим напред. Тези, както виждате, почват да се наклонят. И сега да скочим на трона. Да, ние сме... нещо като крало, не знам. Като натиснем R и падат кози от нас, да. Качай! Аре бе! Да. Охо-хо! Лично мен играта много ме радва. Не знам. Да, също знам още разни неща за нея. Ето, например, сега като отидем, ето... Аре, дай газ малко. What the fuck? Да. Да се върнем пак в къщата, защото магически излизахме. От колата гръмна. Не знам. Ето това нещо подобно на лампа. Остана е. Не, тя им бяга. Ето. Тук бе. Айде, вземи го. Всички го взехме. Да, взехме го. Него има нещо като бекон. Така. И трябва да го занесете ето тук. Е много яко денсет. И трябва да го занесете ето тук. Така, и сега трябва да чакам малко. Ляво, надясно, наляво, надясно. Ставай, ма. Ето ги. И ето тук са извънземните, които ще ме вземат. Ще стана част от извънземна банда. Ето ме, идвам при вас. Не, само шегувам сега. Да, те ни пращат в космоса, където не можеш да правиш нищо. Да. Само се тракараш като умрял. Да. Айде прави сама коза. Коза астронавт. Давай. Така, и сега тук трябва да се разпалним. Ще няма да изход.
Така, другото нещо, което има е ето тук. До колата. Давай. Не! Окей. Давай. Ето виждате колко сме големи. Сега скачаме дупката. И ние ставаме грамадни. Огромната коза скача долу. Сега стане някакъв мъничък. Да. Кондиционери ли се спомнят? Не, спомнят са нормални. Ще кажем тая вътре. Взема. Yes. Ари бе! Тези вътре малко. И ето. Не, сега сме по-несъдни. Ела сама. Ела ма. Да те пазвам вътре. What the fuck? Ето. Мъга става някаква хилова. Да, и не можа да разбера какво стана. По логически начин дойдохме тук. Така, другото нещо, което знам е там горе. Но просто да кажа нещо, защото... Да, фак. Ето това, ето... Чакайте малко. Какво забивам, тъй като... Бягай на бриде, бе! Така... Чупи. Тъй. Давай. Не се подигнам. Аре, бе. По-насоко. Дай по-насоко. Иди. О, не! Yes. Така, живи сме. Прати пичуи. Осмени. Да, я се тръбах. Яката. Искам и няма ли да се скъса скоро време. Аре, бе. Скача горе, бе. Втория горен етаж. И вижте как се мятка главата ни. Пълен изрод. Дебилска коза. Се кача само с два крака. Да без коза. И ето тук горе има джетпак. Имате джетпака? Си правите на кабликадзе. Трипи сама, не трябваше. Аре. Трипи се, така. Давай, кеф си са. Така. Не, искам тук. Умрял. Така, и сега. Влизаме. Да, аре бе. Искам да летя само напред. Щастник ставай. Дай! Охо. Този чак си гасна, да стана нещо. Козичка. Да, там горе има едно нещо сега. Давай. Страхотно подвижване и... What the fuck? Готово. Така, качвам се нагоре. Давай. Така ще ни малко трудно този джетпак, накарай. Давай, ето тук. Това място. Четири. Едно. Трябва да съберете 5 трупа или нещо. На кози или на козите тук. Фак. Давайте кози, бе. Направя точно кози. Сега 2 кози. Сега на 3 сега не мога да дърпам до тука. Защо ще се дърпа, бе? Лама.
Но просто... Не мога да облачам тук, разбираш. Алима. Но обаче, добре. Тук мисля, че има още една коза, да, ето. Те бутнах по-надалече, Влизай вътре. Yes. Така, сега с 4 и още една трябва. И 5. Хайде, бе. Да! Става някакво меле. Ни стрела надалече. Тъм. Сега сме козата демон. Да. Козата демон коза. Не! Я с тази коза, като не си с джетпака. Са просто като луд, разбирате ли. Като нищо. Мисля си да го спра, не мога. Ще се продължава да лети. И така. И сега ще покажа последното нещо, което съм направил за този. Това представяне. Така, да се трепяхта. Така скачаме просто по крана. Давай. Ти че спееш. Та си говоря самичка, я не луда. Там вътре има един бот, но вътре има една козичка, но не мога да ги стигна. Да. Там видях една коза. И сега тям при нея. Само да не падна. Здравей. Не, внимавай. Така бе. Спарта! What the fuck? Да, къде се озовах? На някакво небъгаво място, което ми връща назад. Оттъва вижте там какво има. Не да ходя. Насам. Ето ми е козата. I believe fucking fly. И тя пада надолу. И тряс. Да. И влезнах. Това не е бъгава игра изобщо. С която не мога да излезна. Да. Излезнах някакъв начин. Сега пак не мога да спра джетпака. И сега пак се заклещих на главата. Да. Жестоко. То умря, ама. Не мога. И мисля, това е този епизод. Епизод представяне. До скоро.